Така. Котка. Аз си ходя на места, където... Ето го училището хора. Аз съм места и ходя. Чакайте. Ето го. Чакайте да увелича. Ато аз не мога. Като влезем в това, сега ще ви покажем така. Какво? О, Васко... Айде побързай, нямам време. Никой няма, Васко. Хайде, извей. Ти пък какво е? А ти да ни казвам сега. Ако има някой, няма в залата. Бал съм ги майката на документи. Ето го училището хора. Това е дори салона и как беше то? Това училище Юрий Гагарин. Да, Юрий Гагарин. Гагарин? Да, нещо така. Ето го. Място. Чакай, Васко, чакай спи. Ето го мястото. Само че дето е пълен хаос. И този надпис е от неговия баща, на моя приятел. Баща му го рисувал с негов най-добър приятел. Не така, Васко? Да, нещо такова. Ето го училището. Изоставеното училище, което оня ден бяхме тук. Аз бях наживо в Инстаграм. Май в Инстаграм бях наживо, Васко. А, не, във Фейсбук. Да, ето го училището. Да обиколим сега. Гледайте там колко такова има. Обиколци навсякъде. Само че дето не мога да обърна камерата да гледате. Ето го училището. Това е ходът. Ето. Изоставено е. Няма никой в това училище. Да, знам. И май това беше физкултурния салон. Е така. Какво? Райски газ. Няколко потребно райски газ. Да. Я дай го, да го покажа. Не, само го слушай. Не да го. Само покажи. И как да го кажа? Покажи го, не знам. Ето хора, вижте. Райски газ. Това е лицата пана, потребяш на кой ще се. Да, знам. И защо Васко да покажем зад училището. Айде побързаме. Иде да се отречаш, защото. Ще и ба майката на тази наркомани. Не ме си так, Васко. И да послужим, да няма тук някой. Гледайте хора. Тук дето се е разпаднала стената малко и гледайте тук. Всичко на буклук. Гледайте какво става. Тя мами повече, защото тук има стъкла даже щупени. Нещо ми се обърца на кръка ми. Ау! Чакай, Васко, дъжд. Я, слушай. Се закрепил някой габарч. Май. Да. Нищо ме бъдца, ама не, е тук някъде ме бъдца. What the fuck, сега какво са просто бук. И те бяха чисти. Какво? Ай. Не знам. Ето това. Това е училището, цялото училище. Ето и нататък също дето. Ние с теб трябва да си купим камера.
Що не искаш да се съберем пари, да си купим камера, да снимаме видеа. Ето хора. А това с канал вече се писали. А? А вече канал се писали. Не бе, аз ще ги качвам в моя канал. Аз не го направих като наш канал. Ето хора. Имал вход, ама вече не. Да, той беше преди вход. Не, преди е било, ама вече. Преди беше. Това се